Здравейте, приятели! Намираме се на едно от най-мистичните места в България, при може би най-мистичния светец, една от неговите пещери. Виждате кой е зад мен. Иван Рилски или Иван Рилски, брат на Боян Мага. Един човек, който се е посветил на България. Знаем, че той е закрилник на България. Това е едно място с много силна енергия. Вътре има един кръст, дървен, сега ще ви го покажа. Той е доста стар. Твърди се, че този кръст е бил и при самия Иван Рилски. По принцип, тези предмети напластяват огромна сила. Мощта на излучване на аурата на дадения светец, както учителя, знаем, неговата цигулка и балтона му обладават изключително силна енергия. И в някои от случаите езотерици казват, че докосвайки се до такива артефакти, започва едно структуриране на съдбата ти, на кармата ти, получаваш един мощен импулс в твоята енергетика и започва много бързо, сгъстено, за много кратък период преминаване на всички травмиращи ситуации, които човек може да си вземе. Да речем, ако за 10 години те са 150 силно травмиращи ситуации, в рамките на 2 години или 3 могат да ти се случат. Ако ти си отишъл на това място с убеждение, с вяра и желаеш да следваш път на духовно развитие, тогава, според тях пак казвам, ще направя едно по-разширено видео, тогава вече този импулс от този артефакт, който обладава такава сила, артефакт, който е бил притежание или бил в близост до силното излъчване и мощта на светец, на гуру, на посветен, тогава в теб се влиза една енергия, която започва изключително силно да ти подрежда живота, да те проверяват един вид, дали наистина следваш духовното си развитие. И тези травмиращи ситуации, които са като и разплата, нали, като кърмична разплата понякога, но понякога са и такива, които ти да надмогнеш, за да надградиш качества. Именно тези травмиращи ситуации се събират в рамките на 2, 3, може 5 години да зависи. Но е на границата на ръба на това, което можеш да понесеш, да търпиш. И тогава ти се освобождават останалите години, примерно 4, 5, 10 години в живота ти, в които ти можеш да твориш, можеш да проявиш себе си от към гледна точка на добродетели, т.е. светлата страна. Това е тема на много дълъг разговор, но сега ще влезем все пак да видим вътре и този кръст, за който ви говоря, виждате го, ето го зад мен, кръста. Това е нещо, което е доста старо. Това е пещерата, една от пещерите, разбира се, на Иван Рилски. Първото място, където се е опитал да направи обител, е село Граници, Кюстендилско. Там има и везени икони. Някои от вас са присъствали на нашите пътувания. И поради набезите на разбойници се е преместил близо до Скакавишкия водопад, но тази скакавица, която е до Ръждавица, до село Ръждавица, а не Рилската. След известно време идва в тази пещера. Общува с природата, лекувал е тук, както знаем. След което се премества в Рилския манастир. Виждаме горе-долу как изглежда пещерата. Тук има стена, запушена е зад мене. Това е вероятно от монастите, които са долу в манастира. Да, не сме правили 3 години пътуване тук, но ще направим, защото силата и енергията е много мощна. А именно днес на 18 юли реших да дойда. Разбира се, минахме няколко светилища, а пък на 20 юли ще бъдем на едно свещено също място, а именно свещари Демир Бабатике. Знаете, старозаветния пророк Свети Илия и Линдан, и там ще бъдем след няколко часа, може да се каже, с сенсей професор Диана Гергова, призната и от японците като един от най-бележитите и най-значими учени, които изобщо България е имала към момента, свързани с тракийското духовно наследство. Го правя, приятели, знаете, заради всички вас, за да може всеки да получи една частица информация, да има възможност да отиде на такова свещено място, да се приобщи към древния мощен български егрегор, за да заздрави корените си, за да може да дава плод, за да може да бъде България, да пребъде
Правя го, за да сме заедно, да може да усетим силата на рода ни, на рода Дулу, да можем всички ние в един момент да се почувстваме истински българи. Довиждане от мен.